Твой ден се завръща след рекламите. Започваме с националната политика. България прави нови крачки към построяването на атомни мощности. След като преди седмици правителството се отказа от АЕЦ Белене, на дневен ред е изграждането на два нови блока в АЕЦ Козлодуй. Първият, седми блок, трябва да е готов до 2033 година. А осми, три години по-късно. Правителството отпуска 500 милиона лева за проекта. Вижте повече. Стремежът на кабинета е първият нов блок, седми, да заработи още от 2033-та. Паралелно с това ще върви изграждането на осми блок. Плана е двата да вървят успоредно като строителство и в рамките на 2 до 3 години да бъдат готови и двата блока, които са нужни за енергийната система. Планира се новите мощности в АЕЦ Козлодуй да работят с реактори на Westinghouse. През юни компанията подписа договор за предварителни инженерни дейности, а след това и споразумение с 5 български компании, които да са подизпълнители на изграждането. Тяхната обща мощност е 2300 мегавата, с което те значително надхвърлят мощността от 1760 мегавата на затворените първи до четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Предстои решението да бъде одобрено и от парламента. Продължаваме темата в студиото. При мен на гости са енергийният експерт Явор Куюмджиев. Здравейте. Добро утро. И бившият заместник министър на енергетиката Еленко Бошков. Здравейте. Здравейте. И двамата са били заместник министри. Да. Извинявайте, добре. Точно така. Сега, на първо четене изглежда много добре. България продължава да строи ядрени мощности, развива ядрената си енергетика, особено в условията на зелен преход. Нещо ми подказва обаче, че ще имате критики към проекта на правителството. Дайте от вас, господин Куюмджиев. Критики, не въпроси. Чудесна идея, най-накрая, но първо, колко ще струва този проект? Ще разберем през март, каза премиер. Това е много забавното, защото по достъпни данни в единствения блок, който Westinghouse са построили през последните 30 години, по последни данни е струвал един блок 34 милиарда долара. Добре, чакай сега. Доколкото помня аз, 2013 или 2014 година, при първите разговори с тях, те казаха, че седми блок ще излезе 7,7 милиарда долара. Това е първоначална цена. Аз ви казвам... Макар че тогава цените малко са се променили. Така, казвам ви, финалната стойност на един блок в АЕЦ Воглу, в Джорджа, в Штатите, който между другото те го строят повече от 13 години, с няколко закъснения, финалната цена е 34 милиарда долара. Тоест, това ли е вашата прогноза за цената? Не мога да кажа каква ще бъде цената, просто питам каква ще бъде. Добре. Вторият ми въпрос, който е как избраха точно тази технология? На базата на търг, на базата на проучване, на базата на някакви експертни анализи или просто гледайки в прозореца и подчиняйки се на чужди интереси? Защо питам? Защото технологията AP1000 е от поколение 2. Това е технология от 80-те години на миналия век. В момента новите атомни централи, които се строят по света, са от поколение 3. И французите правят такива, и руснаците правят такива, китайците правят такива, корейците правят такива. 3 плюс. Даже има и 3 плюс вече, да, ще така. Но ние ще строим поколение 2. Окей. Ама кой го реши? Защо се реши? Нямаше ли търк? Ние говорим за Westinghouse, за AP1000 от 10-12 години, минали са 1000 комисии, има агенция за ядрено регулиране. Искате да ми кажете, че никой не се е съобразил с тия неща, т.е. това е решение е така от вчера взето. Не, на практика нямаше проведен анализ. Какво и трябва на България? Няма проведен ценови анализ. Преди години, когато правихме търга за Белене, търга и след това референдума, всички тези стъпки бяха извървяни. И тогава си спомням, че в студията пак си говорихме с и други хора, подобни на тези днешните, които твърдяха, че 6 милиарда евро за два блока, това беше фиксирана цена, е адски много пари, България не може да си го позволи, цената на тока никога няма да стане 100 лева, за да могат да се изплатят. Това беше надградено после с никога държавата не трябва да инвестира. Трябва да се прави част на атомна централа и се обявяваше търсене на инвеститор. Всичко това го махнахме, изключихме го и сме точно обратното. Държавата ще инвестира вместо 6, 30 милиарда. Въпроси. Тия 30 милиарда ще ги видим март месец. Господин Бошко, вашето не. Значи, аз нямам въпроси. Аз имам критик. Моята критика е следната. Първо, твърда, че правителството действа прибързано или, казано по-народно, слага каруцата пред коня. Дайте сега първо да кажем, по принцип добро ли е строителството на 7 и 8 блок на Ескозодой? По принцип, строителството на 7 и 8 блок е, както решихме
и го декларирахме в една стратегия, която беше представена на 17 януари от Временното правителство за развитие на електроенергетиката в България. Е, на България са необходими 4 блока. Два в Белене и 1200 мегаватови и два в Козлодуй. Като ние виждахме, че двата блока в Белене по чисто технологични документални причини могат да се изградат по-бързо, а в Козлодуй блоковете да останат за след 40-та година да бъдат изградени поради факта, че е по-трудно. Но защо казвам, че се поставя каруцата пред коня? Защото на 12 януари беше взето решение от Народното събрание, в което се казва императивно, тук за господин Куюмджиев, те избраха технологията AP1000. Там в решението на Народното събрание е посочено. Даже беше атакувано в Конституционния съд и Конституционния съд реши, че това не е противоконституционно това решение. И т.е. остава да се изпълнява. Ние тръгнахме, служебното правителство, да изпълняваме конкретно това решение точка по точка. Като първа точка беше да се подготви междуправителствено споразумение. Подготвихме такова споразумение заедно с американската страна. Съгласувахме го, но дойде редовното правителство и хвърли май споразумението в кошчето, защото то още не е подписано, а трябваше да бъде подписано и да го кажем одобрено от българския парламент. Чак след това да се отива към тия точки, трета, четвърта, които дават, възлагат на министъра на енергетиката да вземе принципно, да иска принципно решение от Министерски съвет по член 45 от Закона за безопасно използване на ядрена енергия за строение на нова мощност. Оказва се, че такова принципно решение има за 5-ти, за 7-ми блок, за 8-ми те първа предстои. Сега, ако отидеме на по-натам и говорим за това, за критиката на президента от вчера, че се работи на тъмно, без анализи и както каза господин, не се знае защо е избрано и как е избрано, аз ще потвърда тезите и на двамата, защото... По-видимо от това, от решение на Народното събрание в тази държава няма. Извинявайте, това е политическо решение, извинявай, Еленко. Да. Това е политическо решение от хора, които не разбират от ядрена енергетика. Е, тези хора имат съветници, има хора в АЕЦ Козлодуй. Точно по тази причина беше подготвен изключен един договор, който се казва предоставяне на услуги за първоначален инженеринг и проектиране за изграждане на нова мощност в АЕЦ Козлодуй с възложител АЕЦ Козлодуй и изпълнител Уестингхаус. Този договор трябва да бъде, извинявай, само да завърша, готов доклада от него април месец. И тогава да се реши, нали, това е анализа, за който говори президента и господин Куюмджиев, и тогава вече да се реши как ще се продължи на там. Става ли инфраструктурата? Трябва ли да се... И да се отговори на неговия въпрос. Колко ще струва? Господин Куюмджиев, вчера решението... Дайте да видим първо какво решение взе вчера Министерски съвет. Имаме една капитализация допълнителна на АЕЦ Козлодуй нови мощности с 500 милиона. Не, това е друго, това не много, друго ново предприятие. Не капитализират нови мощности. Не е към нови предприятия направиха. Ами не, значи теше към... Идеята е да... Не е въпросът да влизаме в детайли. Ами горе-долу следното. Бех става мажоритарен собственик в тази компания, като участва с тия 500 милиона, а тази нови мощности в това акционерно дружество има някъде около 14 или 15 милиона. Самото решение с тези пари не е ли да се подготвят точно тези точно анализи, така, за които говорим те първа? За не. Това казват, че не. Март месец ще знаем цена и тогава ще вървим напред. Това, което стана малко по-друго, казвам, това е друга тема. Тези 5 милиона долара, които плати АЕЦ Козлодуй на Уестингхаус е... 4,5. Добре, няма значение. Тази сума, която плати е всъщност... Ние си платихме на американците да кажат могат ли да построят атомна централа. Това е така. Обратното се прави обикновено. Инвеститор или този, който иска да строи по-скоро, той трябва да си плати разходите и да дойде да каже на възложителя: вижте хора, аз мога да построя централа. Ние им платихме да кажат те дали могат. Това, което направиха с
след това, което могат, е тогава, чак тогава ще започнат да правят някаква цена. Нека тогава... Влизаме в много детайли, хората не могат да видят. Ама само да отворим една скоба. Тези пари ще бъдат приспаднати от реализацията на проекта. Такива са декларациите и това е залегнало в самия договор. Но... Кажете ми, има ли нужда България от такава мощност? Вие казахте, че има нужда и от още два блока в Белене. Има ли такова потребление в България за следващите 30-50 години? За последните 20 години има ли година, в която да се увеличава потреблението на ток в България? Всяка значи година. Говорим за базови мощности. Първо да уточним. Това е базова мощност. Въпреки възможността за дълбоко регулиране на тези реактори EP1000, говори се за до 80% регулиране. А вярно ли е това, че те са по-голяма мощност, колкото от първи до четвърти блок? Това няма никакво значение. Първи, четвърти блок много отдавна са изчезнали от системата, както между другото и ТЕЦ Варна е отпаднала от системата на практика, но са останали над 4000 мегавата въглищни централи, които до 38 година при всички положения ще затворят. Ако не и по-рано. Могат ли тези два нови блока да бъдат заместител на въглищните централи? Не могат. Защо? Защото казвам ви цифрички. Над 4000 мегавата има въглищни централи. Тези двата ще са 2600. Но не ги използваме всичките в момента. Напротив. В критични случаи, когато имаме много голямо потребление, много топли дни или много студени дни, се пускат всички блокове. Включете на ЕСО и погледнете... Това са части случаи, плюс това се надяваме, че 2038 година ще има поне още 2-3 павеца, които... Погледнете тортата на ЕСО. Павецовете не са такива централи. Вижте, в енергетиката има няколко понятия. Има базова енергия, която трябва да гарантира минималното потребление. Минималното потребление в България е около 2000 мегавата нощно време. Даже 3500 база. Обобщението, новите два блока на АЕЦ. Не, няма да стигнат трябва точно това. Няма да заменят въглищните централи. Точно така. Да. Добре, обобщението и от двамата. Освен това, електрификация на индустрията, електрификация на транспорта предстои. Не можем да избягаме от това нещо. Говориме за зелен водород. Какво ще го произвеждаме, този зелен водород? Само ето, ако искате, както става. Казвате, не може, нямало смисъл от тецовете. Ето го в момента, 43% от електроенергията в този момент се произвеждат от тецове. 43%. В момента работи ли един от блоковете на ЕСКОЗОДЕ? Един е на работи. Един е в планов ремонт. Да. Ето го какво се случва в този момент, сега. В този момент няма слънце. Не е вярно, 14% от електроенергия се произвежда от слънце в момента. Лятото видяхме и други числа. Ама въпросът не е в това. Финални думи. Вашите очаквания по решението от вчера на Министерски съвет? Аз лично се надявам всички тези въпроси да намерят отговори, да не изпаднем в състояние да плащаме колосални пари стотици години напред. От друга страна, похвално, че най-накрая се взима решение за възобновяване на ядрената енергетика в България. Тъжното е, че можеше да направим още два блока в Белене. С някои изречения. Да се откажат от патологията, да отричат всичко, което е направено от служебното правителство, да видят това, което сме направили ние и по двата проекта, работата, която е свършена, и да работят от тук нататък. Добре, много ви благодаря. Говорихме си за вчерашното решение на Министерски съвет за начало на строителството на 7-ми блок в АЕЦ Козлодуй, както и за 8-ми блок. На гости ми бяха бившите заместник министри на енергетиката Явор Куюмджиев и Еленко Бошков. Няколко въпроса зададоха към правителството, като може би най-важният от тях е колко ще струва изграждането на новите мощности. Сега реклама.